Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Ще отговарям на тях тази седмица в околностите на Монте Карло. Едно фантастично състезание и първият въпрос, който искам да коментираме днес, е свързан пряко с неговото провеждане формат, разлика от всяко друго състезание. Той е на Владимир Харалампиев, който се интересува каква е причината свободните тренировки в Монте Карло да се провеждат в четвъртък, а не в петък, както на всяка останала писта. Причината е назад в историята, в времето, в което Формула 1 беше един много по-свободен спорт от гледна точка на организация на всяко едно състезание. Остана като традиция единствено обаче провеждането на тренировките в четвъртък, за да може в петък всички пилоти, всички гости на състезанието да имат повече време за социални контакти, за различен тип бизнес срещи, за отиване до плажа и всичко останало, така както е било преди много години. По принцип състезанието в Монте Карло се провеждаше в така съвсем близкото минало от 4:30 след обяд, защото една стара друга традиция гласи, че трябва да започне над преварата тогава, когато приключи неделния обяд на принца. Сега и това се промени заради телевизиите, но остана единствено и само провеждането на тренировките в четвъртък. В петък, естествено, също има изключително сериозна активност по трасето, защото Porsche Cup си вървят, има другите съпътстващи състезания, също провеждат различни формати. Улиците отново са затворени за известно време. Но традиционно четвъртък и след това събота и неделя са дните, в които има автомобили от Формула 1 по трасето в Монте Карло. Наистина, невероятна атмосфера, страшно много хора. Прекрасно е всяко едно от провежданията на това състезание. Вчера по време на свободните тренировки имаше дъжд, трибуните обаче бяха почти пълни. Действително много хубаво място за провеждане на състезание от Формула 1. Следващите въпроси са на Росен Колев, който пита какво е участието на Рос Браун в конструирането на сегашната кола на Мерцедес. Следващият въпрос е дали Мерцедес биха могли по някакъв начин да спестят нещо от това, което доставят на останалите отбори и на това да се дължи разликата в тяхното представяне. И още един въпрос, свързан с Фернандо Алонсо и какво е неговото настроение в момента. Значи първо по реда на въпросите, какво е участието на Рос Браун? Пряко в техническото създаване на задвижващата система или на новия болид на Мерцедес, Рос Браун няма някаква съществена специфична роля. Онова, което е важно да се отбележи обаче, е, че всъщност той изгради структурно отбора във вида, в който го виждаме днес. Инженерите, които дават тези перфектни резултати като поведение на автомобила в момента, бяха подбрани от него и бяха поставени на отделните позиции в отбора именно от Рос Браун. Той свърши прекрасно своята работа и още средата на миналото лято е започнал полека-лека да се изтегля, да оставя работата на своите наследници, на Тото Волф, Ники Лауда. Всеки си има своята конкретна позиция, но инженерният екип с Алдо Коста, който той привлече от Ферари, с Джеф Уилис, с всички останали бе подбран от Рос Браун. В това той е много силен. Винаги е бил изключително добър в организирането на отбора, в изграждането на връзките, в това решенията да бъдат взимани по възможно най-добрия начин. И оттам тръгваме към темата за Алонсо. Защо отново Ферари? Какво се случва? Вчера говорих с един от моите приятели италианци. Страхотно интересни неща ми разказа, но действително отново автомобила на Ферари се оказва недобре построен. Решенията, които са били взети още миналата, по-миналата година, са не абсолютно коректни. Избора на Люк Бижуа за главен аеродинамик по проекта също е изключително спорен. Просто начина на взимане на решения, не само самата структура на Ферари, начина на взимане на решения се оказват недобри в момента и това пък е довело и до освобождаването на Стефано Доменикали, до назначаването на Марко Матиачи на неговия пост, който сега трябва да изгради отново структурата. Кога това ще се случи? Какво ще стане с Алонсо? Просто не е както и разбира се с Кими Райконен тази година. Съвсем не е ясно, защото колата няма голям потенциал. Сега това, което се говори, да, ще има подобрение, ще има някакво развитие, но очевидно аеродинамично структурата на автомобила и всичко, което е направено, не е
не е достатъчно добро. И още един въпрос, който е на Ангел Колев, който е чел последния брой на нашето списание и темата за Ферари и за Макларан и се интересува какво наистина е променено в правилата в периода 98-99 година, с което е увреден интереса на Мерцедес в полза на Ферари. Какво изобщо се е случило? Очевидно, нали, той по-скоро така навлезъл в темата Формула 1. Значи най-важните промени, които бяха направени в онези години, които спънаха до известна степен развитието на Макларан Мерцедес и подпомогнаха успеха на Ферари, бяха свързани с забраната на някои материали. Берилия, например, в двигателите на Мерцедес, един изключителен материал. Неговата забрана със сигурност намали капацитета, намали възможностите на работата на двигателите Мерцедес. Това беше една от причините. След това имаше много рестрикции по отношение на спирачната система, по отношение на диференциала на Мерцедес, които забавиха Мерцедес и в същото време подобриха от тази гледна точка възможностите, които имаше пред Ферари. Просто изменението на правилата тогава беше в тази посока. След това обаче имаше период, в който ФИА и Бърни направиха така, че Ферари да бъдат ударени, защото доминацията им, успехите на Михаел Шумахер, всичко, което се случи, очевидно не даваше достатъчно добри резултати. И сега отново има подобен тип теории, че пак трябваше да бъде спрян по някакъв начин отбора на Red Bull. Сега пък Мерцедес. Така че има го този елемент политически, за който мисля, че много сме говорили, за който в следващия брой на нашето списание ще направим един специален анализ, защото заслужава много, много специално внимание. Благодаря за вниманието. Приятен уикенд на всички в състезанието в Монте-Карло и до скоро!